Чак. Я се обърни към Войчо, Пламен, да види. Я му кажи на Войчо какво правиш. Да ти види ли чистцето. Какво правиш? Кажи на Войчо, че той нещо не може да познае. Я му обясни какво е това. Той не е виждал шуметици как се прави. Обясни на Войчо какво е това, дето го правиш. Гергана? Нали искаш и Войчо да снимам, Алелю? Ето сега снимам на видео. Ще правим филмче. Сега ще се видиш на филмче. Искаш ли? Хайде кажи на Войчо сега какво правиш. Като филмчетата, та не ми дава да разточат. Какво правиш, кажи? Аз правя сега мекици. Убеди я, мама. Сега правиш мекици? Да. Не ги разточва Гергана. Но ще ги пържим ли? Когато са толкова тънички, не могат да се Еми те ти останаха от края. Ще ги пържим или ще ги печеме? Какво ще ги правиш? Или сурови ще ги ядем? Дай ми. След малко. След малко. След малко. Само секунди. Виж сега как става и тя като тебе. Я- Тя иска да има питка. Я вие се усмихнете на камерата. Ето го идеално там. Чакай, лево да го разточим, че баба ти виж свърши мекиците, няма да стои това горещо олиото да чака тя за мекици. Никола, Къде отиваш? Аз трябва да сляза. Защо? аре бабо и тебе да те за... Не, има снимай, аз не ставам за снимане. То е видео това. Тия са готови за Това е баба. видео. Чакай, баба, няма какво да... Няма да си вземе. Виж колко имаш. Колко имаш? Виж колко имаш. Мамо, дръж ги. Чакай да бъдеш. Ето. Или нагацат мухите. Няма. И пак открадна една. Айде стига толкова. Айде чао. Кажи чао. Чао. Чао.